Започнах на стори, обаче ще го довърша май на лайв, за да може да съм си спокойна и ние постоянно да натискам там копчетата. И сега ви казваме тук добро утро. Да, днес си позволявам да се поспа до по-късно и се радвам, че децата ми също съм си ги научила така, че да ме оставят да поспа в неделя повече. И съм доволна от себе си, че си го позволявам и се допускам да поспа в неделя повече. До по-късно. Да, вчера за мене и за Гергана беше един тълмай за цялото семейство, защото доста така в петък не можахме да спим спокойно. И в събота станахме раничко, оправихме се и тръгнахме направо за лекаря. Но съм много щастлива, че това мина така леко и спокойно, точно така както го бяхме визуализирали цяла седмица с нея. Използвах вчера целия си арсенал, който бях научила за една година, тъй като аз минах и през едно менторство за родителство. И там се научих. Значи какво всъщност ще използвах вчера? Първо, цяла седмица с Гергана си го визуализирахме, само поведнъж, не съм правила повече визуализация с нея заедно, като аз се попитах, нали, да се затворя очите, да диша издиша и да ми каже какво всъщност вижда в момента. И тя ме обясняваше, а аз просто я водих. И казвах, какво виждаш сега? Виждаш ли как се излизаш от кабинета? Ти си спокойна, щастлива, усмихната, пригръщаш ме и така. И всичкото тя си го представяше. На следващия ден правихме абсолютно същата работа. Това го правихме преди тя да си легне, за да може да запази всъщност, поне аз така го усетих и така го направих интуитивно, за да може тя да запази всъщност тази визуализация, която има и да се възпроизведе това през нощта, нали, докато ако сънува и така нататък, всъщност това да възпроизведе. Здравейте! Да го възпроизведе и вярвам, че се е получила това нещо. След това го правихме през цялата седмица и наистина след това, като излезе от лекарския кабинет, аз си показах всъщност. Виждаш ли как излизаш от лекарския кабинет, ти си усмихната, щастлива и доволна, че всичко е минало с лекота. И тя само погледна такава и се замисли и се усмихна, нали, в знак, нали, че всъщност наистина всичко си е получило с лекота. Защото нашия мозък иска доказателство. То е логически. Той си е свикнал да му се докаже. Това е така и това е така. И за да мога да използвам тази функция на мозъка, в който той ще обича логическата работа, аз просто и казах всичко стъпка по стъпка. Точно така, както ми е учила менторката ми по родителство, Катето. И всъщност аз създадох една нова картина в нейния мозък, в нейното съзнание. Създадох колко тя е смела, как се е справила с тази ситуация, разбира се, с моя помощ. Но това беше крайното, нали, да изкарам нейната смелост, нейното силно качество, нейния успех. За да може това да се запечата в главата й и тя да има съзнанието, че тя е смела. И съм много доволна от себе си, че направих тези неща. Да, представих една друга картина на Гергана, която ще й остане в съзнанието като смелост. Това е, което аз исках да ви кажа, понеже знам, че има и други родители в моето обкръжение. Вие си добавките в момента. В моето обкръжение
и да мога да съм полезна на повече хора. Използвайте това, използвайте тези логическата част на нашия мозък, просто да покажете на децата си в някаква такава ситуация, описване, как то се е изправил блестящо. Аз ви пожелавам. Много харесвам това нещо. Алоe с витамини. Направо си представям как ми изчиства организма. Много е готино и сутрин винаги го пия това първо. Оставам ви и днес ще ходим на едно забавление с децата. Ще се починим днес хубаво след вчера успешен ден! Супер! Чао, чао от мене!